Здравейте пак и така, това ще е вече втора част на видеото по отношение на самото изпълнение на практическата част. Както виждате, вече амортизьорите са свалени от колата, демонтирани са пружини, даже както се вижда съм започнал почистване, единия даже вече го така поосвежих. Голямо чигърца не падна, но трябва малко да се освежи. Така, това, което искам да покажа по отношение на състоянието на горния уплътнител семерина. Значи много е важно състоянието тук да е окей. Също по щока или по стержена, както виждате, тук има леки като петна такова, но това не е нещо драматично, няма никъде сериозни надирания и съответно амортизьорите никога не са текли, нали, до сега. Това са, не знам, амортизьори поне на 10 години, както съм ги сменял. Така че ремонта, който смятам да направя, т.е. обслужването, ще бъде най-вероятно успешно, надявам се. Този съм го поизчегъртал малко, сега ще се поиграя още малко да сваля ръждата доколкото мога и ще просто малко с посилен грунт, просто да някаква защита да се получи. Така, мястото, което смятам да използвам за пробиване на отвора и монтиране на вентила, значи маншона прахозащитния стои някъде до тук. Нали. Тук в тази зона между пружината сам не разбирате, че няма да е удобно да се бърка, така че най-вероятно ще видя да монтирам някъде ето тук вентила, т.е. някъде по средата, така грубо казано, на корпуса. Дали ще е тук или тук, няма как да пречи на завъртането на работа на окачването на управлението на автомобила, така че тук ще е може би най-удобното място, да има удобен достъп, ако се наложи до напомпване. Респективно на този ще бъде най-вероятно може би от тая страна. И така, това ще е ето ги нещата. Сега ще го скъся малко някъде до тук и утре ще ги запоим към корпуса. Така че очаквайте допълнително. Утре ще снимам като ги запоим. Ще снимам какво масло и колко масло съм източил, като го разпробия, да ви покажа за какво е състоянието на маслото вътре. И ще показвам стъпки по стъпки как се случват нещата. И така, както виждате, бързи, смели, сърчени. Смело и безотговорно. Около 200 мл някъде. Значи ковчиката е 400 грама. Сега не знам колко милилитра гълта, но половинка са и двете, равни количества. И вижте за какъв цвят става въпрос. Да, мисля, че е ясно. Ето така подготвих мястото. Само да фокусира. Четири и половина отвор и фрезенк с някаква осмица, мисля, че беше, не помня. Така го поиска моя човек. Утре ще го припои. Ще сложи, ще монтира нещата и утре ще ви покажа всъщност какво ще ви покажа, как е припоено и ще напълня новото масло. То е, значи, тук 200, ако приемем, че са 200 мл, като пробих отвора не потече от тук, т.е. нивото е било някъде, може би е тук долу. Т.е. спокойно 250 мл, както съм планувал,
ще си влязат в амортисьора. Разбира се, пълненето не става само да го напълните от тук. Трябва хубаво, нали, да се направят няколко хода нагоре-надолу, за да може да напълните вътрешната тръба. И тогава вече, като е пълна вътрешната тръба, външната може да напълните докъдето прецените. Аз смятам да е докато прелее от тук. Така че това е което се случи сега. Миризмата е на хидравлично масло, като от мотокар, как да ви кажа. Вискозитета не мога да преценя, трябва да налея новото, свежето масло, да ги сложа едно до друго и да ви покажа разликата в вискозитета, кое е по-рядко така, но това е приблизително на око, така че не е много обективно. И така, продължаваме. И така. Така изглеждат нещата запоени. Единият не се е бил получил нещо много добре, явно самия материал на вентила нещо е направил беля и се е наложило малко да го скъси. Но като цяло е добре. Ще зачистим пак колкото можем. Ще ударя пак една боя. Тук, нали, малко все пак е нагрято, но не е фатално. Това, което направих преди малко, остана и толкова. Направих една промивка вътре. С керосин имам, но може и с нафта, може и с бензин. Доста мътен излезе. В смисъл, течността е тъмна. С принцовка напълних вътре, помпаш нагоре-надолу, да може да изчисти вътрешната камера, външната и после изливаш. За да може все пак някакви остатъци, които ги има като боклуци, като просто да излязат. Това, което следва сега, наливане на новото масло, завинтване на игличката и помпане с газ. Дали ще е азот, дали ще е въздух, всеки сам преценява. Принципно трябва да е азот. Така, сега ще направя едно пробно напомпване с въздух. Напълних го вече амортисьора с масло, но изобщо не ми харесва как се движи. Тоест маслото е прекалено рядко според мене. Или вътре е станала суспензия, което кара амортисьора да не работи адекватно. Тъй сега ще му подам малко въздух, за да блокирам суспензията, да изчезне суспензията вътре и да видя дали изобщо като цяло е херметичен, дали държи въздух. Ще му подам, да кажем, 2-3 бара, не повече. Просто пробно, за да видим какво става. Те, напомпих го, обаче той се връща, обаче реакцията е само, че е празен. Почти е сега само с ръка. Просто това масло според мен е много рядко. Изобщо не е правилното масло. И най-вероятно ще сменя маслото с друго. Това не е подходящо. Иначе изглежда като да изглежда да е херметично всичко. Ще го изчакам днеска да видя, но не съм доволен. Това масло е много рядко. Ще го сменям сигурно с друго. Поставя го малко тук един час да постои на помпен, за да видя дали... Видях, че не тече, но все пак сега ще демонстрирам. Никъде не прави мехурчета изобщо отгоре от семерината. Така че наляга не държи. Това е добре. Просто не е подходящо това масло. И най-вероятно ще го махна и ще ползвам или MHL32 или ATF, което като вискозитет, като параметри се равнява на MHL32. Така че да, това, което съм използвал, което е 15-ка всъщност,
изобщо не е подходящо за амортисьор. Прекалено тънко е, рядко. И да знаете, да имате предвид. Иначе за хидравлична система някъде може би ще си работи нормално, но тук не е добре. И така, малко борба. Няколко часа смених маслото, сложих вече ISO VG46 или MHL46, т.е. вискозитет 46 сантистокса. Това, което конкретно сложих, беше Total Equidis 46, такава е марката. Много по-добре, вече оказва сериозно съпротивление на ръка самия амортисьор. Така че хубаво ги налях, може би 250, даже може би повече милилитра влезе във всеки амортисьор. Сега не мога да ви демонстрирам на ръка как се движат, тъй като ми трябва двете ръце. Но до края много трудно ги свивам, тъй като вече въздуха, който вътре се свива, ми създава съпротивление сериозно и не мога да ги свия максимално до край. Което е добър знак, което означава, че амортисьорите са херметични, не изпускат въздух навънка, което го установих и вчера. И дойдох на бензостанцията, тъй като днеска е неделя, няма къде да намеря азот и ще ги напомпя малко с въздух. Може би 5 бара, може би не, но да кажем 4 ще се опитам да вкарам във всеки амортисьор, тъй като по време на свиване налягането вътре се увеличава с още поне бар и половина. Така че не мисля да прекалявам. Така, и това е сега. Помпя, обезмаслявам ги, ще ги пръсна вече малко окончателно и ще ги слагам на автомобила и ще видя какво ще се случи. Дали ще гръмнат или ще возят нормално и адекватно. Така, вече се движим. Нарочно минах тук по един малко по-такъв път. До тук минал съм 5-6 км, 10. Дали има разлика? Да, има разлика. По-добре е. Дали е глобална разликата? Не. Но като за Renault Clio 1, което е малка къса количка, вече е доста по-добре. В смисъл, по-добре се поемат и малки, и по-големи неравности. По-тихо стана да работи предния мост. Така че еднозначно ефект има. По-стабилно я усещам отпред, по-мекичка, по-приятна, по-стегната. Нали, субективно усещане, но добре е. Доста е добре. Така че, който му се занимава, това нещо работи. Сега ще спра да огледам то отпред всичко нормално ли е. Амортисьорите като цяло се сглобиха нормално, никакви проблеми. Все пак ще огледам сега дали нещо не се е случило, не дай си Боже, но не съм чул, не съм усетил нищо. Така че, щом до сега не се е счупило, може да не се счупи. Та така, просто да ви покажа, ето тук сега малко има някакви гадости. Бетон, фуги и доста добре. Доста добре. Много по-добре ги преди имаше едни като похлопване, като удари, сега го няма. И така. Спирам. Чао, живи здрави. Радвам се, че изгледахте и изтърпяхте до край. Подписвайте се, камбанки там, мабанки, знаете. И така. До нови срещи. Чао.